Виждате от документалните хроники днес и вчера в какво е превърната Западна Европа. Онази същата Западна Европа, която представляваше стожерът на човешката цивилизация, гордостта и живата съвест на планетата Земя. Това беше европейската цивилизация. От тази цивилизация вече няма да има и помен. Защото изглежда, рептилиите заедно с една друга група реактивни извънземни същества така жестоко са притиснали човешкият елит, че те изпълняват вече безпрекословно техните нареждания, отнасящи се до нашето унищожение. Недейте да мислите, че приказката на времето, когато докладвали на американският президент Франклин Делано Рузвелт, че в политиката има такива и такива намеси от извънземен характер. Той отбелязал с една хладнокръвна иронична усмивка, че в политиката нищо случайно не може да има. Че всичко, което се върши от политиците, е дълбоко замислен сценарий, който трябва да бъде осъществен. Та в контекста на нещата, това също се нарича политика. Една жестока политика, която води една извънземна раса с цел унищожаването на човечеството и която иска да ни затрива под най-различни предлози. Един от тях, например, забележете, спомняте си кога беше първата катастрофа на извънземно космическо тяло в най-новата епоха, вече е визирана, тя е 47-ма година, а както сами разбрахме, катастрофи е имало и по-рано, като например 36-та година в Германия, но ние нека да се опрем на опорната точка 47-ма година. Още 47-ма, същата тази година, това е юли месец, септември месец на 47-ма година, по най-бърз начин е сформирано така нареченото Централно разузнавателно управление и неговият предмет на дейност е бил да се следят извънземните намеси в живота на земното човечество. Не прегрешавам, изобщо не греша, извинете. Точно така е. След това ЦРУ си разшири програмата и онова, което му беше периферия, се прие да бъде неговата съществен предмет на дейност. Знаете го, кой е? Но забележете, 47-ма година катастрофира кораб в Нью-Мексико, грачето Розуел. 48-ма година в едно друго граче, пак в щат Нью-Мексико, катастрофира друг космически кораб, от който беше извадено извънземно същество, кръстиха го Ипс. Запознатите с тази история много добре ще си спомнят, че точно Ипс даде информация на човечеството, какво представлява тази раса или по-точно тази планетарна система, от която идва Ипс. Та, Ипс завежда представителите на разследващите, това са американци, в космическия кораб. Показа им панела за управление, който се запуска само с поставяне на двете ръце на съществото върху панела за управление и космическия кораб и човешкото или по-точно извънземното същество стават едно цяло. Космическия кораб започва да се подчинява на командите на мозъка на съществото. От тези панели на катастрофиралите извънземни обекти, ние човешката раса се облагодетелствахме с супертехнологията, наречена полупроводникова техника. Точно от тогава датира и от 1948-1949 година и първият полупроводник направен на Земята. Американците много бързо, естествено, никой няма да пропусне тоя шанс, си приписаха заслугата на себе си, че те, видите ли, са открили първият полупроводников елемент, по-късно беше направена и първата интегрална схема и така от тогавата чак до сега. Какво имам предвид годините или средата на 50-те години, когато беше обявено, че човечеството влиза в една нова ера, която се нарича технотронна ера. Започна нашата технократска история. Тогава, ако тези на моите години и естествено и малко по-младите и по-старите помнят, че изучавахме марксистко-ленинска идеология или марксистко-ленинската теория. Там в тази теория се казваше, че от тогава води началото си и така наречената научно-техническа революция на човечеството. Революция.
Какво, как може да бъде наречено революция нещото, което ни унищожава непрекъснато? Защото извънземните дадоха музейни техни експонати, в замяна на това ние им дадохме територия да действат от позицията на планетата Земя и да си правят каквото си искат с нас и с планетата Земя. Главната цел на рептилиите, скъпи приятели, не се пускам в словоохотническо действие, е да унищожават както планетарната биосфера, така и нас начело с нея. Забележете с какви техники и технологии е въоръжено съвременното човечество. 99% от тях представляват унищожителни средства, както на природа, така и на живота в тази природа. Е това нещо може ли да се нарича научно-техническа революция? Научно-техническа революция, скъпи приятели, е онова, което е хармонирано с природата и въобще с живота не само на тази планета, а и в цялата Вселена. Следователно, ние, човечеството от планетата Земя, това нещастно човечество от планетата Земя, нито разполага с високи технологии, в които наистина са хармонирани с живота и естествено и с разума, да добава в Вселената, а точно обратното, те върват категорично против цялостната планетарна сфера, наречена биосфера, а същевременно и ноосфера от планетата Земя. И това мислите, че пада от небето така? Или се въобразявате, че то възниква така спонтанно, че ние го развиваме? Да, развиваме го, но в последствие, след като ни го дадоха и показаха как работи. И онези си гледат Саира отстрани. Как си играем с огъня и как ние не виждаме, че се самоунищожаваме. Чак сега се усетихме днес в интернет, видях много интересна информация. Един лекар категорично признава, че съвременните лекарства не представляват нищо друго, освен средства за унищожаване на живот. И затова един друг лекар беше казал, че съвременната или по-точно медицината отнела много повече човешки животи, отколкото войните, водени от човечеството. Това са изповеди на честни, съвестни и високо отговорни представители на човешката раса. Но няма кой да ги чуе. Като ми пееш, Пенкеле, кой ли те слуша? Човечеството реагира като постфактум за всичко. И когато и се намесва активно, едва когато е станало твърде, твърде късно. Така стоят нещата и днес по отношение на онази информация, която ви предавах преди малко относно чипирането ни. Относно унищожаването ни. И ние тук в България седим и си гледаме и се правим, че нищо не забелязваме по отношение на всичките безумия, безобразия, които се ширят на шири длъж, по вертикала, хоризонтала, в дълбочина, по хоризонти, по всички азимути. Вече ни се навират тук. Но какво от това? Вие си знаете тази наша трагедия, но в глобален аспект подчертавам, че така наречените рептилии много добре си вършат работата, но най-големите предатели на човешкия род са така наречените супербогаташи, които естествено, на които им се дава, за да се им се изисква. От тях изискват да провокират, да провокират войните, а са прочетох в интернет отново, че Турция вече е започнала атаките в Сирия. Няма да пропусна да отбележа и категоричното предупреждение на Дмитрий Медведев в качеството на премиер на Руската федерация. Днес Русия никак не е за подценяване. Мога да ви кажа, че разполагам с колозални данни или по-точно с почти цялостната информация за руската военна мощ. Русия в момента е една от най-силно въоръжените държави в света. И е потресаващо, когато разни олигофрени, да не визирам конкретни типове, управници на някои държави в този свят, които са тръгнали като с голи задници таралежи да мачкат. Въобразили се, че могат да се борят с гигант. Най-много да започне една Трета световна война, не дай си Боже. Но аз се си мисля, че космическите сили, пък пазители на човечеството, като например арктурианците, като например андромедианците, които знаят на какво е способна нещастната човешка раса, ще предотвратят това нещо. Но всичко останало трябва да свършим ние,
за да покажем зрялост, за да покажем смисъл да бъдем спасявани. И така, 19 и 12 минути, скъпи приятели. Искам да влезна в диалогов режим с вас и да ви помоля да задавате точно и ясно въпроси по отношение това, което ви показах и това, което ви казах. Въпросите са жизнено важни и естествено като такива трябва да вземат ключово значимо място в нашето изстрадало житие-битие. Слушам ви. Включвайте се, имате думата. Знам, че има проблем с връзките с телефоните. Въпросът ще го отнеса където трябва, но дай Боже сега да успеете повече да се включите. Добър вечер. Добър вечер, заповядайте, госпожа. Първо, понеже не можах на миналото предаване да се свържа, ще кажа нещо за днешното предаване въпрос. Сега, относно госпожата от Враца, минали път, която говори. Така. Сега едното нещо, което трябва да направи, да се помоли Господ да измени честотите. Нали, това не е някаква смешка, който вярва няма нищо невъзможно. Не е смешно. Всичките честоти Господ да измени, за да не може тази метафизична научна технология на врага, каквато да е машинка, радионика, психотроника, да не може да я засече и да й въздейства. Това е едното нещо, което всеки може да го направи и действа. Така. Друго нещо по отношение, казахте тези извънземни раси, които говорихте, които отвличат хора, програмират ги, след това изтриват им памета. Сега искам да попитам малко практична насоченост, защо не се даде дори в вашето предаване. Сега хората са програмирани, но нали трябва да се депрограмират. Добре. Има такива специалисти, има начини. Примерно, те някои използват някой човек на кораб, на Марс, да кажем, за някаква цел. И след това му изтриват ума, вкарват му програма. Умри, ако си спомниш за Марс, че си бил на Марс. Получи мозъчен кръвоизлив. Няма значение. Разбрах ви, госпожа. Така, така. Разбирате ли, това нещо да може да се изчисти и това нещо да не се случи на човека, ако в един момент почне да си спомни някои неща, защото този момент идва, един момент. Да. Един ден идва. Това не. Така че това ми е въпрос и коментар. Много ви благодаря. Ще ви кажа, че съм ви благодарен, защото ми напомнихте за предишното предаване. Аз, уважаеми зрители, прокоментирах с контактьори случая с госпожата, който се оказа изключително сериозен, защото намесата тук се оказва, тя е високотехнологична, но се оказва, че това е извънземна намеса. Не може един такъв плазмоид да бъде създаден от какъвто и да е генератор. Освен това, коя е тази госпожа, за да се включват такива енергийни мощности, естествено и технологични мощности спрямо нея. Ние сме категорични, над 99% от заелите се да мислим по нейния казус, че госпожата е обект на интервенция от извънземните сили, за които остана въпрос в това предаване, че не ни мислят никак доброто. Това е едно. Второ, вие, госпожа, казвате, че това може да се изтрие. Да, може да се изтрие. И още нещо, казахте за специалисти. Не, в България или по-точно, да, в България ние нямаме такива специалисти, които са подготвени от държавата. Такива специалисти имаме, които са подготвени, но по линия на частни свои програми. И аз ще ви кажа, благодарение на случая с тази госпожа, аз намерих методика, която мога да я развия, с която да си помогнем да помогнем на много хора, които са пострадали от жестокото зомбиране, било то земно или извънземно. Технологията е много интересна. Тя е методика, тя е космична програма, която позволява връзка с висшите духовни сфери на Вселената и естествено, чрез измолване, забележете, на помощ от висшите същества, на нас, нещастното човечество, може да ни се помага и в това отношение. Човешката памет е на магнитно ниво, както въобще всеки един вид памет. Е, щом като е така, вие знаете, че всичко, което един път е записано, може да бъде изтрито, записано и презаписвано, изтривано и преизтривано. Човешкото същество също подлежи на обработка и в тази област. Аз разполагам с методиката, която може да помогне на хората. Днес и вчера, когато търсех видеоматериала за извънземните раси, аз попаднах на уникални неща. Всичко това, което мога да го преподам, първо, защото го разбрах, и второ, защото го систематизирах. Искам да кажа, че на това не съм автор аз.
много по-умни същества, с много повече практика и естествено с много по-големи интелектуални и духовни заложби от мен са го развили. Тоест, имаме и това нещо. 19:17, заповядайте, включвайте се, задавайте въпроси. Още един път благодаря на тази госпожа за този въпрос. Алло? Да, заповядайте. Здравейте, господин професор Станенов. Здравейте. С вас разговаря генерал лейтенант Пенчо Кулев. Ние се запознахме в Брукбил в една библиотека. Да. Там на един ват. Да. Помна ви. Помните ли? Помна ви. И знам тук какъв беше вашия случай. Да. Бих искал да се срещнем, ако е възможно, извън ефира да поговорим. Аз съм в София на този телефон. На кой? На този, който... Добре, може ли да ми вземете моя телефон? Не е трудно да поискате от телевизия СКА, че ви бъде даден и да ми се обадите. С удоволствие бихме се срещали, защото аз помня вие какво предложихте тогава, преди 10-12 години на държавата. Да, благодаря ви сърдечно. И аз ви благодаря, господин генерал Кулев. Да, продължаваме по-надам. Следващ зрител. Да, имам ли зрител? Много интересно. Хората казват, че звънът на поразия, тук няма включване. Ето вече минута и нещо. Е, няма включване. Ало? Да, заповядайте. Господин Стаменов, много интересна тема за извънземните раси. Бих искала да ви попитам, знаете ли кои от тях са враждебно настроени и контролират човечеството и кои от тях опитват да ни помогнат? Знам, да. Много ме интересуват. По отношение на тези, които искат да ни помогнат, въпреки че те не са никак много, има от тях много силно и много високо развити във всяко едно отношение и предимно в духовно отношение. Аз споменах тук и в предишни предавания съм споменавал. Това са сириусяните, плеядинците, арктурианците, това са умонците. Има още много. Ето тук не мога в момента ми блокира паметта тези, които ви ги показах, онзи красавец, който се появи. Те са и на Земята. Тези същества много пъти са ни помагали. Тези същества помагат и сега. И ще ви кажа нещо, ще ви споделя директно една информация. Има един, да разберете как точно се решават да помогнат сега, дори с риска да нарушат космически закон. Значи тези същества, които са образували Галактическата федерация на светлината преди повече от 4,5 милиона земни години, една част, не малка част, а може би и почти всичките, искат да помогнат на нещастното човечество от планетата Земя, което в момента се намира в решителен преход, защото цялата планета и Слънчевата ни система се намира в фазата на великият космически преход, наречен конвергенция, при която се променят параметрите на всичко, на целият ни живот, включително и нашите параметри. Тези същества искат колкото се може повече души, човешки души, да премират през четвърто директно в пето измерение. Запомнете, скъпи приятели, днес и двете ложи, и тъмната, и светлата, водят борба. Като обект на тази борба сме предимно ние, човеците от Земята, за всяка една човешка душа, в кой лагер да попадне. Но в края на краищата решителният превес има човека или по-точно самата човешка душа. Кажете ми, как е възможно една човешка душа да се себе определи към светлината и хармонията при положение, че тя изобщо не е подготвена никъде в този земен живот,
към такива неща. Ами щом като и технологиите, щом като и научно-техническият ни прогрес целият целокупно е режисирана програма на тъмните сили и в него ние сме забити просто като нещастници. Как пък не и образователната система да не е такава? Образователната ни система днес, не само в България, по целия свят, не цели нищо друго, освен превръщането на човека в дебил. Вижте на какво приличат телевизиите днес. Вижте на какво приличат въобще всичките тези морално-ценностни категории, с които човечеството борави днес. А това всичкото се гледа, анализира и анализира. Всяка една човешка душа е поставена на аптекарски везни, не на кантар. На нас ни теглат интелектуалните и духовните преди всичко способности, за да преценят кой и за къде е. Сега са времената, когато Бог пробира или избира семената от плявата. Шега няма, 6-5 в играта няма. Обърнаш ли се и резето е хлопнало? До тука беше. Тези, които вършат чудовищни изстъпления, както спрямо ближните си, така и спрямо живота на тази планета, да не си правят илюзията, че не е ясно кои са те и какво са си заслужили. Не съм ментор. Просто състрадателен съм към всяко едно човешко същество, което искам да премине към светлата диря на Вселената, за да могат колкото се може повече гроздове души да еволюират, преминавайки от трето през четвърто в пето измерение. Това е един гигантски процес на себеосъвършенстване на цялата Вселена. И който участва на положителната му половинка на везната, той е инвестирал в себе си за в бъдещето. Ето аз инвестирам за себе си в бъдещето, че стремежът ми да помогна на колкото се може повече хора, макар и словесно. От тук на там, скъпи приятели, съдете, че ние в края на краищата, манипулирани и дълбоко зомбирани, трябва да се опомним и да се събудим, да не ходим из улиците като мухи без глави, а да осмисляме дори всяка една крачка къде ще стъпим. Следва зрител. Заповядайте. Имам още 3 минути. Ало? Да, заповядайте, госпожа. Добър вечер, господин Таменов. Казвам се госпожа Иванова и искам да поговорим за нещо много светло и нещо, което се е случило на тази земя, а не се коментира. Прекрасно нещо. Ами, за водорода. За водорода? Или квантовия скок, или за това, че ние сме станали многоизмерни същества, бих могла да издиктувам един сайт, на който да хората да се запознаят и да четат повече за него. Валентина Миронова е биофизик, работил в космическия център 20 години със специалност за секретени открития в Русия. Така. Източника е това. Много хора могат да се запознаят и за тези, които са достигнали съответно ниво, да бъде много голяма и озаряваща перспектива за хората, които се запознаят с тази информация, защото водорода е променил вече своето състояние и от тази промяна е настъпило в нашата Вселена огромна промяна. Само простия пример ще дам, разпада на урана вече трае 2 години, а не 250 години. Да, благодаря ви. Много, много хубава информация дадохте. Много важна, госпожа. Мога да издиктувам сайта. Ами ако можете да го издиктувате точно да бъде разбран, кажете. http://://, еспаво, на латински всичко. Епало? Еспаво. Еспаво. Еспаво.ning.com. Затваряме скобката, профилес, още една скобка, блокс. Затваряме 3776. Оставете, много е дълго, толкова бързо няма да успеят хората да запишат. Ако можете, изпратете ми го в писмо, аз ще го изпишем тук в едно от следващите предавания. Може би информацията наистина да е важна. Аз наистина срещнах материали
по въпроса за водорода, който ще играе все по-голяма ключово значима роля в биологичния живот на човешките и въобще на живите същества. Но за това нещо ще трябва да се консултирам малко повече. 19:27 е, скъпи приятели. Предаването ми отива към своя край. Благодаря ви за вниманието. Искам да честита днешния ден, 14 февруари. По наш стил се води Трифон за Резан, а по западен денят на влюбените. Да е честит този ден на всички влюбени и да си пожелаем с колкото се може повече божествена любов в нашето измъчено житие-битие. Благодаря ви за вниманието. Вие бяхте с мен Стамен Ставенов и с дневници на уфолога на Национална телевизия СКАТ. Виждате от документалните хроники днес и вчера в какво е превърната Западна Европа. Онази същата Западна Европа, която представляваше стожерът на човешката цивилизация, гордостта и живата съвест на планетата Земя. Това беше европейската цивилизация. От тази цивилизация вече няма да има и помен. Защото изглежда, рептилиите заедно с една друга група реактивни извънземни същества така жестоко са притиснали човешкият елит, че те изпълняват вече безпрекословно техните нареждания, отнасящи се до нашето унищожение. Недейте да мислите, че приказката на времето, когато докладвали на американският президент Франклин Делано Рузвелт, че в политиката има такива и такива намеси от извънземен характер. Той отбелязал с една хладнокръвна иронична усмивка, че в политиката нищо случайно не може да има. Че всичко, което се върши от политиците, е дълбоко замислен сценарий, който трябва да бъде осъществен. Та в контекста на нещата, това също се нарича политика. Една жестока политика, която води една извънземна раса с цел унищожаването на човечеството и която иска да ни затрива под най-различни предлози. Един от тях, например, забележете, спомняте си кога беше първата катастрофа на извънземно космическо тяло в най-новата епоха, вече е визирана, тя е 47-ма година, а както сами разбрахме, катастрофи имало и по-рано, като например 36-та година в Германия, но ние нека да се опрем на опорната точка 47-ма година. Още 47-ма, същата тази година, това е юли месец, септември месец на 47-ма година, по най-бърз начин е сформирано така нареченото Централно разузнавателно управление и неговият предмет на дейност е бил да се следат извънземните намеси в живота на земното човечество. Не прегрешавам, изобщо не греша, извинете. Точно така е. След това ЦРУ си разшири програмата и онова, което му беше периферия, се прие да бъде неговата съществен предмет на дейност. Знаете го, кой е? Но забележете, 47-ма година катастрофира кораб в Нью-Мексико, грачето Розуел. 48-ма година в едно друго граче, пак в щат Нью-Мексико, катастрофира друг космически кораб, от който беше извадено извънземно същество, кръстиха го Ипс. Запознатите с тази история много добре ще си спомнят, че точно Ипс даде информация на човечеството, какво представлява тази раса или по-точно тази планетарна система, от която идва Ипс. Та, Ипс завежда
представителите на разследващите, това са американци, в космическия кораб. Показа им панела за управление, който се запуска само с поставяне на двете ръце на съществото върху панела за управление, и космическия кораб, и човешкото, или по-точно извънземното същество, стават едно цяло. Космическия кораб започва да се подчинява на командите на мозъка на съществото. От тези панели на катастрофиралите извънземни обекти ние, човешката раса, се облагодетелствахме с супертехнологията, наречена полупроводникова техника. Точно от тогава датира и от 1948-1949 година и първият полупроводник, направен на Земята. Американците много бързо, естествено, никой няма да пропусне тоя шанс, си приписаха заслугата на себе си, че те, видите ли, са открили първия полупроводников елемент, по-късно беше направена и първата интегрална схема, и така от тогавата чак до сега. Какво имам предвид годините или средата на 50-те години, когато беше обявено, че човечеството влиза в една нова ера, която се нарича технотронна ера. Започна нашата технократска история. Тогава, ако тези на моите години и естествено и малко по-младите и по-старите помнят, че изучавахме марксистко-ленинска идеология или марксистко-ленинската теория. Там в тази теория се казваше, че от тогава води началото си и така наречената научно-техническа революция на човечеството. Революция. Какво, как може да бъде наречено революция нещото, което ни унищожава непрекъснато? Защото извънземните дадоха музейни техни експонати. В замяна на това ние им дадохме територия да действат от позицията на планетата Земя и да си правят каквото си искат с нас и с планетата Земя. Главната цел на рептилиите, скъпи приятели, не се пускам в словоохотническо действие, е да унищожават както планетарната биосфера, така и нас начело с нея. Забележете с какви техники и технологии е въоръжено съвременното човечество. 99% от тях представляват унищожителни средства, както на природа, така и на живота в тази природа. Е, това нещо може ли да се нарича научно-техническа революция? Научно-техническа революция, скъпи приятели, е онова, което е хармонирано с природата и въобще с живота не само на тази планета, а и в цялата Вселена. Следователно, ние, човечеството от планетата Земя, това нещастно човечество от планетата Земя, нито разполага с високи технологии, в които наистина са хармонирани с живота и естествено и с разума, да добава, в Вселената, а точно обратното, те върват категорично против цялостната планетарна сфера, наречена биосфера, а същевременно и ноосфера от планетата Земя. И това мислите, че пада от небето така? Или се въобразявате, че то възниква така спонтанно, че ние го развиваме? Да, развиваме го, но в последствие, след като ни го дадоха и показаха как работи. И онези си гледат Саира отстрани. Как си играем с огъня и как ние не виждаме, че се самоунищожаваме. Чак сега се усетихме, днес в интернет видях много интересна информация. Един лекар категорично признава, че съвременните лекарства не представляват нищо друго, освен средства за унищожаване на живот. И затова един друг лекар беше казал, че съвременната или по-точно медицината отнела много повече човешки животи, отколкото войните, водени от човечеството. Това са изповеди на честни, съвестни и високо отговорни представители на човешката раса. Но няма кой да ги чуе. Като ми пееш, Пенкеле, кой ли те слуша? Човечеството реагира като постфактум за всичко. И когато и се намесва активно, едва когато е станало твърде, твърде късно. Така стоят нещата и днес по отношение на онази информация, която ви предавах преди малко, относно чипирането ни. Относно унищожаването ни. И ние тук в България седим и си гледаме и се правим, че нищо не забелязваме по отношение на всичките безумия, безобразия, които се ширят на шири лъж, по вертикала, хоризонтала, в дълбочина, по хоризонти, по всички азимути.
Вече ни се навира тук. Но какво от това? Вие си знаете тази наша трагедия, но в глобален аспект подчертавам, че така наречените рептилии много добре си вършат работата, но най-големите предатели на човешкия род са така наречените супербогаташи, които естествено на които им се дава, за да се им се изисква. От тях изискват да провокират, да провокират войните, а сега прочето в интернет отново, че Турция вече е започнала атаките в Сирия. Няма да, да пропусна да отбележа и категоричното предупреждение на Дмитрий Медведев в качеството на премиер на Руската федерация. Днес Русия никак не е за подценяване. Мога да ви кажа, че разполагам с колозални данни или по-точно с почти цялостната информация за руската военна мощ. Русия в момента е една от най-силно въоръжените държави в света. И е потресаващо, когато разни олигофрени, да не визирам конкретни типове, управници в, на някои държави в този свят, които са тръгнали като с голи задници таралежи да мачкат. Въобразили се, че могат да се борят, да се борят с гигант. Най-много да започне на Трета световна война, не дай си Боже. Но аз се си мисля, че космическите сили, пък пазители на човечеството, като например арктурианците, като например андромедианците, които знаят на какво е способна нещастната човешка раса, ще предотвратят това нещо. Но всичко останало трябва да свършим ние, за да покажем зрялост, за да покажем смисъл да бъдем спасявани. И така, 19 и 12 минути, скъпи приятели. Искам да влезна в диалогов режим с вас и да ви помоля да задавате точно и ясно въпроси по отношение това, което ви показах и това, което ви казах. Въпросите са жизнено важни и естествено като такива трябва да вземат ключово значимо място в нашето изстрадало житие-битие. Слушам ви. Включвайте се, имате думата. Знам, че има проблем с връзките с телефоните. Въпросът ще го отнеса където трябва, но дай Боже сега да успеете повече да се включите. Добър вечер. Добър вечер, заповядайте, госпожа. Първо, понеже не можах на миналото предаване да се свържа, ще кажа нещо за днешното предаване въпрос. Сега, относно госпожата от Враца, минали път, която говори. Така. Сега едното нещо, което трябва да направи, да се помоли Господ да измени честотите. Нали, това не е някаква смешка, който вярва няма нищо невъзможно. Не е смешно. Всичките честоти Господ да измени, за да не може тази метафизична научна технология на врага, каквато да е машинка, радионика, психотроника, да не може да я засече и да й въздейства. Това е едното нещо, което всеки може да го направи и действа. Така. Друго нещо по отношение, казахте тези извънземни раси, които говорите, които отвличат хора, програмират ги, след това изтриват им памета. Сега искам да попитам малко практична насоченост, защо не се даде дори в вашето предаване. Сега хората са програмирани, но нали трябва да се депрограмират. Добре. Има такива специалисти, има начини. Примерно, те някой използват някой човек на кораб, на Марс, да кажем, за някаква цел. И след това му изтриват ума, вкарват му програма. Умри, ако си спомниш за Марс, че си бил на Марс. Получи мозъчен кръвоизлив. Няма значение. Разбрах ви, госпожа. Така, така. Разбирате ли, това нещо да може да се изчисти и това нещо да не се случи на човека, ако в един момент почне да си спомни някои неща, защото този момент идва, един момент. Да. Един ден идва. Това не. Така че това ми е въпрос и коментар. Много ви благодаря. Да. Ще ви кажа, че съм ви благодарен, защото ми напомнихте за предишното предаване. Аз, уважаеми зрители, прокоментирах с контактьори случая с госпожата, който се оказа изключително сериозен, защото намесата тук се оказва, тя е високотехнологична, но се оказва, че това е извънземна намеса. Не може един такъв плазмоид да бъде създаден от какъвто и да е генератор. Освен това, коя е тази госпожа, за да се включват такива енергийни мощности, естествено и технологични мощности спрямо нея. Ние сме категорични, над 99% от заелите се да мислим по нейния казус, че госпожата е обект на интервенция от извънземните сили, за които стана въпрос
в това предаване, че не ни мислят никак доброто. Това е едно. Второ, вие, госпожа, казвате, че това може да се изтрие. Да, може да се изтрие. И още нещо, казахте за специалисти. Не, в България или по-точно, да, в България ние нямаме такива специалисти, които са подготвени от държавата. Такива специалисти имаме, които са подготвени, но по линия на частни свои програми. И аз ще ви кажа, благодарение на случая с тази госпожа, аз намерих методика, която мога да я развия, с която да помогнем на много хора, които са пострадали от жестокото зомбиране, било то земно или извънземно. Технологията е много интересна. Тя е методика, тя е космична програма, която позволява връзка с висшите духовни сфери на Вселената и естествено, чрез измолване, забележете, на помощ от висшите същества, на нас нещастното човечество може да ни се помага и в това отношение. Човешката памет е на магнитно ниво, както въобще всеки един вид памет. Е, щом като е така, вие знаете, че всичко, което един път е записано, може да бъде изтрито, записано и презаписвано, изтривано и преизтривано. Човешкото същество също подлежи на обработка и в тази област. Аз разполагам с методиката, която може да помогне на хората. Днес и вчера, когато търсех видеоматериала за извънземните раси, аз попаднах на уникални неща. Всичко това, което мога да го преподам, първо, защото го разбрах, и второ, защото го систематизирах. Искам да кажа, че на това не съм автор аз. Много по-умни същества, с много повече практика и естествено с много по-големи интелектуални и духовни заложби от мен са го развили. Тоест, имаме и това нещо. 19:17, заповядайте, включвайте се, задавайте въпроси. Още един път благодаря на тази госпожа за този въпрос. Алло? Да, заповядайте. Здравейте, господин професор Станенов. Здравейте. С вас разговаря генерал-лейтенант Пенчо Кулев. Ние се запознахме в Бруклин в една библиотека. Да. Там на един ват. Да. Помна ви. Помните ли? Помна ви. И знам тук какъв беше вашия случай. Да. Бих искал да се срещнем, ако е възможно, извън ефира да поговориме. Аз съм в София на този телефон. На кой? На този, който... Добре, може ли да ми вземете моя телефон? Не е трудно да поискате от телевизия СКА, че ви бъде даден и да ми се обадите. С удоволствие бихме се срещали, защото аз помна вие какво предложихте тогава, преди 10-12 години на държавата. Да, благодаря ви сърдечно. И аз ви благодаря, господин генерал Кулев. Да, продължаваме по-надам. Следващ зрител. Да, имам ли зрител? Много интересно. Хората казват, че звънът на поразия, тук няма включване. Ето вече минута и нещо. Е, няма включване. Ало? Да, заповядайте. Господин Станенов, много интересна тема за извънземните раси. Бих искала да ви попитам, знаете ли кои от тях са враждебно настроени и контролират човечеството и кои от тях опитват да ни помогнат? Знам, да. Много ме интересуват. По отношение на тези, които искат да ни помогнат, въпреки че те не са никак много, има от тях много силно и много високо развити във всяко едно отношение и предимно в духовно отношение. Аз споменах тук и в предишни предавания съм споменавал. Това са сириусяните, плеядинците, арктурианците. Това са умонците. Има още много. Ето тук не мога в момента ми блокира паметта тези, които ви ги показах. Онзи красавец, който се появи. Те са и на Земята. Тези същества много пъти са ни помагали. Тези същества помагат и сега. И ще ви кажа нещо, ще ви споделя директно една информация. Има един, да разберете как точно
се решават да помогнат сега, дори с риска да нарушат космически закон. Значи тези същества, които са образували Галактическата федерация на светлината преди повече от 4 милиона и половина земни години, една част, не малка част, а може би и почти всичките, искат да помогнат на нещастното човечество от планетата Земя, което в момента се намира в решителен преход, защото цялата планета и слънчевата ни система се намира в фазата на великият космически преход, наречен конвергенция, при която се променят параметрите на всичко, на целият ни живот, включително и нашите параметри. Тези същества искат колкото се може повече души, човешки души, да премират през четвърто директно в пето измерение. Запомнете, скъпи приятели, днес и двете ложи, и тъмната, и светлата, водят борба. Като обект на тази борба сме предимно ние, човеците от Земята, за всяка една човешка душа, в кой лагер да попадне. Но в края на краищата решителният превес има човека, или по-точно самата човешка душа. Кажете ми, как е възможно една човешка душа да се себе определи към светлината и хармонията при положение, че тя изобщо не е подготвена никъде в този земен живот към такива неща? Ами щом като и технологиите, щом като и научно-техническият ни прогрес целият целокупно е режисирана програма на тъмните сили и в него ние сме забити просто като нещастници. Как пък не и образователната ни система да не е такава? Образователната ни система днес, не само в България, по целия свят, не цели нищо друго, освен превръщането на човека в дебил. Вижте на какво приличат телевизиите днес. Вижте на какво приличат въобще всичките тези морално-ценностни категории, с които човечеството борави днес. А това всичкото се гледа, анализира. И анализира. Всяка една човешка душа е поставена на аптекарски везни. Не на кантар. На нас ни теглат интелектуалните и духовните преди всичко способности, за да преценят кой и за къде е. Сега са времената, когато Бог пробира или избира семената от плявата. Шега няма, 6-5 в играта няма. Обърнаш ли се и резето е хлопнало? До тука беше. Тези, които вършат чудовищни изстъпления, както спрямо ближните си, така и спрямо живота на тази планета, да не си правят илюзията, че не е ясно кои са те и какво са си заслужили. Не съм ментор. Просто състрадателен съм към всяко едно човешко същество, което искам да премине към светлата, дирия на Вселената, за да могат колкото се може повече гроздове души да еволюират, преминавайки от трето през четвърто в пето измерение. Това е един гигантски процес на себе усъвършенстване на цялата Вселена. И който участва на положителната му половинка на везната, той е инвестирал в себе си за в бъдещето. Ето аз инвестирам за себе си в бъдещето, че стремежът ми да помогна на колкото се може повече хора, макар и словесно. От тук на там, скъпи приятели, съдете, че ние в края на краищата, манипулирани и дълбоко зомбирани, трябва да се опомним и да се събудим, да не ходим из улиците като мухи без глави, а да осмисляме дори всяка една крачка къде ще стъпим. Следва зрител. Заповядайте. Имам още 3 минути. Ало? Да, заповядайте, госпожа. Добър вечер, господин Таменов. Казвам се госпожа Иванова и искам да поговорим за нещо много светло и нещо, което се е случило на тази земя, а не се коментира. Прекрасно. Кажете. Нещо. Ами, за водорода. За водорода? Или квантовия скок, или за това, че ние сме станали многоизмерни същества, бих могла да издиктувам един сайт, на който да хората да се запознаят и да четат повече за него. Валентина Миронова е биофизик, работил в космическия център 20 години със специалност за секретени открития в Русия. Така. Източника е това. Много хора могат да се запознаят и за тези, които са достигнали съответно ниво, да бъде много голяма и озаряваща перспектива за хората, които
се запознае с тази информация, защото водорода е променил вече своето състояние и от тази промяна е настъпило в нашата Вселена огромна промяна. Само простия пример ще дам, разпада на урана вече трае 2 години, а не 250 години. Да, благодаря ви много. Много хубава информация дадохте. Много важна. Мога да издиктувам сайта. Ами ако можете да го издиктувате точно да бъде разбран, кажете. HTTP 2.2 като скобки ЕСПАВО на латински всичко. ЕПАВО? ЕСПАВО. ЕПАВО. ЕСПАВО. ESPAVO.NING.com. Затваряме скобката Profiles, още една скобка Blocks. Затваряме 37-76. Оставете, много е дълго, толкова бързо няма да успеят хората да запишат. Ако можете, изпратете ми го в писмо, аз ще го изпишем тук в едно от следващите предавания. Може би информацията наистина да е важна. Аз наистина срещнах материали по въпроса за водорода, който ще играе все по-голяма ключово значима роля в биологичния живот на човешките и въобще на живите същества. Но за това нещо ще трябва да се консултирам малко повече. 19:27 е, скъпи приятели. Предаването ми отива към своя край. Благодаря ви за вниманието. Искам да честита днешния ден, 14 февруари. По наш стил се води Трифон Зарезан, а по западен денят на влюбените. Да е честит този ден на всички влюбени и да си пожелаем с колкото се може повече божествена любов в нашето измъчено житие-битие. Благодаря ви за вниманието. Вие бяхте с мен Стамен Ставенов и с дневници на уфолога на Национална телевизия СКАТ.